в целую жизнь. Свободен гражданин. Значи все за обири. Младежки години гражданин капитал. Лоши приятели. Бях малко пионерче и не виждах нещата. Като ме сложиха да бачкам и си мислих ще стана най-големия аграрен феодал на Бостана. Ама дойде 90-та и дойде и Луканов, Таман ударих 20-така, добре че бях малък борец и после бях в казарма да си послужа с някакви връзки и вземаха, че станаха. Направих 25 и навлязох в пазарната. Имоти, рекети и некви кражби на бензин, банкноти, едри типове в багажниците ни, обороти, дребни риби и стопанските пари. Ще заколим 2 прасета и ги продаваме за 3. Така са тука нещата. Ако ми кажеш нещо криво, ще налапаш долата. Пистолетите Макаров, знаеш златната марка. Ако не те изкефи нещо, ще си труд в канавка. Хероина го пробутваме от тука нататък. Ако си долу тъпо копеле, ела заповядай, ще ти направя презентация на предните двама, къде решиха да се правят и сега са в земята. Имоти, рекети и некви кражби на бензин, банкноти, едри типове в багажници ни, обороти, дребни риби и стопанските пари. Ще заколим 2 прасета и ги продаваме за 3. Имоти, рекети и некви кражби на бензин, банкноти, едри типове в багажниците ни, обороти, дребни риби и стопанските пари. Ще заколим 2 прасета и ги продаваме за 3.